Здравейте, прекрасни последователи на Общо с Хоризонт. Аз съм Анета Тончева и днес съм с Ива, една моя клиентка, която не познах преди това. Тя дойде при мен за помощ и аз сега ще помоля тя да разкаже. Здравей, Ива, много ми е приятно. Благодаря ти отново, че споделиш своята опитност и подобренията, които имаш след като работи с мен. Ние започнахме да работим заедно на 3 юли и сега днес ни беше така заключителната сесия. Здравей, отново да ми кажеш какво те доведе при мен и всъщност какви проблеми имаше. Здравей, Ани. Само след месец работа с тебе се чувствам прекрасно, по друг начин, освободена, щастлива, жизнена, енергична и така нататък. При теб ме доведе състояние, страхове, депресивни също, паника, атаки, негативни мисли и някои физически състояния. Започнахме работа с тебе. Още на първата процедура усетих подобрение, усетих промяна в начина на мислене, в жизнената си енергия и се чувствах по друг начин. Сега ти каза, в смисъл, че когато се срещнахме, ти каза, че даже взимаш хапчета. Нали така е? Да. Аз ти казах, че пия антидепресант, да. Взимах ги, но докато работихме в началото, аз продължих да ги взимам и знаех, че и съм ги спряла от ряз, дори без да ги направя, защото знам, че мога да се справя с това. Да. И ти казах, чак днеска ти казвам, че от 2-3 седмици вече не ги пия. И съм много щастлива. Знам, че те не помагат, вредят, потискат емоциите, това, което трябва да излезе, не излиза. Както ти ми каза в началото, ма ти нямаш нужда не ги пи, за какво ги пиеш. И аз си взех пулка и сама си ги спрях. Да, аз ти казах, нали, че принципно те не помагат, но това е най-доброто, което медицината прави, тъй като не всички работят с холистични подходи. Но аз наистина знаех, че ще ги спреш и че ще се чувстваш добре. Аз мога да кажа, Ева, като дойде при мен, тя беше доста притеснена. Имаше и такава лека позиция на жертва, че нещо се някой прави. Но днес, като разговаряхме, аз наистина видях и коренна промяна в тебе. Виждам те по-уверена и ти сама каза, всъщност, че откакто работим, си върнала силата. Да, силата, енергията, станах уверена, започнах да се заявявам, да правя това, което искам аз, на което някой друг иска и желая. Само хвани телефона, че му заглушаваш микрофона. Извинявай. Ето, готово. Какво казваш, стана по-уверена? Да, станах по-силна, по-уверена в себе си, в собствените си сили, стъпах в силата си, благодарение на твоята помощ, защото знам, че сам човек не може, докато не му се помогне. После да, но трябва първо някой друг да му помогне, където се казва да го изкара от блатото. И така. Аз много ти благодаря за това споделяне. Наистина много се радвам, защото ти ми разказа как твоето отношение, нали, е повлияло и на отношението, и на здравето, и на сина ти, и на съпруга ти, което, нали, не ме очудва, защото ние всички сме в една система, така че променяйки себе си, ти влияеш и на другите. Също така ми каза, че не е било лесно. И аз ти кажа, че няма как да е лесно, никога. Да. Да, но аз съм силна и ти ме поддържаше, благодарение на тебе също. И аз успях. Да. И продължаваме нашата работа.
Да, значи Ива сега за тези, които ще гледат нали, това видео, Ива в момента е в процес на интеграция. Тя доста си вдигна вибрацията, така че в момента просто е хубаво да я задържи, да се самонаблюдава. И вече след 5 седмици ще инициирам и тя в по-горна система да се самолекува, както и ще работим над конкретни казуси, обаче вече не от нулево ниво, а за нещо по-добро, което тя иска, за да сътвори нейния живот така както иска, а не просто да го наблюдава и да се отнася по течението. Добре, аз наистина много ти благодаря. Благодаря отново за доверието, защото ти наистина беше абсолютно непознат човек, който тя наистина се свърза с мен и още веднага искаше да работим, даже и без да сме направили консултация. Така че и аз можех също да работя с теб. Видях, че е най-правилният период. И наистина се радвам, че точно за 1 месец и 6 дена, точно, в смисъл имаше такъв прогрес. И много се радвам. Само може да ме радва това. Да, определено. Ти знаеш какво ти бях написала и ако знаеш, че това време, което те чаках да дойде 5-6 дни беше да се чуем, на мен ми се видя 1 година. И само чаках и бях сигурна. Да. Това няма случайни неща. Това е когато, аз винаги казвам, когато един човек ти резонира, ти знаеш, че ти помага. Също така, може би е хубаво и да кажеш на хората това, което усети, че няма нищо лесно. Когато излезеш от комфортната си зона, страхове, чувства почват да излизат, да ти е неприятно, нали така? И ти казваш, не ми влияе добре, искам да спра, нали, не искам повече да работя, даже ако си по-чувство на жертва, мога да обвиняваш и да кажеш терапевта или човека, с който работиш, че той примерно нещо не прави, но това всъщност е чувство на застой, което по някакъв начин се опитва да те изкара от комфортната ти зона. Да, аз наистина пътя, който минах, имах и нелесни така неща да преодолявам, но ги бях силна, издържах до края и каквото имах, се обръщах към тебе за помощ също така и просто нещата се получиха така, както трябва да бъдат. И в здравословно отношение, и физически, и психически. И много съм ти благодарна. Благодаря ти. Искам да ти кажа от кога се каних да ти пиша, да се чуем и... Няма значение. Важно е това, че просто когато е дошло времето за тебе, си го направила и така трябва да стане. Това е. Била си готова тогава, това е положението. Добре. Аз благодаря за всичко и да знаеш, че продължаваме. И аз ти благодаря. Благодаря и аз. Приключваме тук. Ще пускам още такива видеа на доволни клиенти. Също, може би, ще адресирам и тези, не които не са доволни, защото аз нямам до момента такъв клиент, но по-скоро тези, които са имали повече неприятности по пътя, така да се каже, някакви лечебни кризи, защото и това е нормално, но е важно човек да продължава по пътя си с неговото темпо. Да, когато се разбута енергията, нещата стават. При мен още без да има първата сесия, извинявам се, преди първата сесия ми се обади една позната за една хубава новина и аз се споделих. Да. Така е, спомням, сега се връщам назад, когато направихме даже първата сесия или малко преди това вече бяхме разговаряли и ти казах, леле, обадиха ми се за още работа, някакви неща просто тръгнаха и аз така, това е нормално, защото ти променяш енергията и почваш да привличаш неща, които почват да ти резонират, както и ти дигна доста вибрацията си. Тоест ти от тук ще проявяваш много по-бързо и повече такива положителни за тебе сценарии, хора, изобилие, просто ще е по-лесно. Да.
Добре, приключваме тук. Ще има още и развитие с други хора, с други ситуации, мои други проекти, така че който има нужда от помощ, по какъвто и да е казус, който не се чувства добре, иска безплатна консултация, нека ми пише на лично съобщение или на WhatsApp. Аз отварям определени слотове или сесии всеки месец. Аз казвам кога, защото и физически имам доста хора. Така че казвам кога имам възможност и който в това време има възможност, може да се записва за безплатна консултация. И хубав ден ти пожелавам. Благодаря на тебе. До скоро.